празници в седмицата на православната книга. Приемете най-сърдечните ни благопожелания за успешно и плодотворно провеждане на седмицата на православната книга, която за 17-та поредна година се провежда в град Варна. Похвални са усилията на Варненска и Великопреславска светия митрополия и община Варна да организират тази поява, чрез която да популяризират православната литература и съвременната православна култура. Да събират на този важен за светата ни църква духовен форум видни православни духовници и богослови, автори и издатели на православна литература от цяла България и от други поместни православни църкви, за да свидетелстват заедно пред съвременния свят за неизчерпаемото богатство на православната духовност.